И здравейте хора, днес ще ви покажа как да сложите тук долу абонирай се или каквото си поискате, нали, съответно от вас зависи. Аз ще сложа, например, абонирай се, защото искам и, нали, влизате в Google и пишете абонирай се. Ето аз го писах, абонирай се, изображение влизате и аз изтеглих ето това. Така. След като си го изтеглите, влизате в канала си в YouTube. Аз съм го изтеглил и съм си го сложил, знам къде съм си го сложил. След като влизате в канала си в YouTube, натискате видео менеджер, после натискате канал, после налагане на марката и, нали, тук ще го правите, чакай само аз ще го премахна, и добавяне на воден знак, нали, търсите се файла, където сте го сложили. Аз съм си го сложил, ето го, отваряне и, нали, слагате си го и ето, тук ще стои. Правите си го в целия видеоклип, за да стои просто, и актуализиране. Мисля, че е готово, да. И почвате, нали, влизате си пак в канала, само че аз по-удобно ме. И, нали, се влизам в канала, сме тук. И, например, сега цъкам някой видеоклип. Например, този преди малко го правих. Ето го. И ето го, нали, съответно абонирай се сега. И да съм помогнал, моля, абонирайте се, харесайте клипа и до скоро от мен.